Здравейте! Добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви взема с мен до Хумана и до Маньо. Ще обиколим заедно малко вторите употреби, да разгледаме, ще ви покажа и на вас интересни неща и ще видим дали самата аз ще си закупя нещо от някой от магазините. Също така ще ви взема и в магазин Пепко, където ще разгледаме ученически принадлежности, така че то наближава 15 септември. Вече има доста изложени неща за учениците, раници и всякакви други неща. Също и ще разгледаме, ако има нещо интересно в самия магазин, домашни потреби, дрехи и така нататък. И това е, аз се оправих вече, гримирах се съвсем леко, само сложих малко коректор, фондютени, пудра, оправих си веждите, малко гланче, ето това ми е аутфита, този топ и ето тези къси панталонки. И това е като цяло косата, още в нощи съм си я изправила и сега само съм я срезала, не съм я пипала повече. И хайде, сега ще ви взема с мен. Тук ви показвам поличките. Имаше голямо разнообразие. Много са разноцветни, има по-късички, по-дълги, много са красиви. Продължаваме с късите панталонки, имаше пак много яки. Ето ги и тенисчиците. Тук ви показвам и плотничетата, топове, имаше наистина пак голямо разнообразие. Това са дънките, които са нови с етикет, голямо разнообразие имаше, различни модели с висока, с по-ниска талия, имаше също така дрехи за бременни. Имаше и есени панталони и по-летни панталончета, които пак бяха разноцветни, различни моделчета. Продължаваме и с магазин Пепко. Отбих се да ви мога да ви покажа. Пак имаше Барби колекция, имаше голямо разнообразие от розови неща, доста разноцветни. Имаше хубави потничета, тенисчици, къси панталонки, повече сини неща, като панталончета, пак тениски, буски с дълъг ръкав, суичери,
имаш наистина пак голямо разнообразие на доста достъпни цени, както за малки, така и за големи. Ето тези чантички много ми харесаха. И преминаваме към домашните потреби. Както винаги имаше разнообразие от чашки за кафе, за чай и всякакви други такива принадлежности. Имаше също краси за рожден ден и преминаваме тук вече към ученическите принадлежности на много достъпни цени, са в Пепко, така че може да отидете и за своите ученици да закупите тетрадки. Ето тази беше много сладичка, има всякакви големи, малки тетрадки, боички, фломастери, абе абсолютно всичко имаше. И наистина цените са доста достъпни. А също така предлагат разнообразие от несисерчета, както и ранички за момченца и за момиченца. Също така има и в билата, също има голямо намаление, тъй че бягайте към Пепко и Била. Продължаваме с Хумана. Здравейте отново. Навън е страшна жега и вече на нищо не приличам. Нямам търпение да се изкъпя. Но преди това искам да ви кажа, че минах през манята. Там ви снимах някои неща. Беше лудница. И нямаше чак толкова интересни неща, аз си купих някои работи от там. Сега ще ви ги покажа. Аз съм ви снимала от зона Б, където има и нови неща и имаше доста наистина хубави попадения. И съм ви снимала най-интересните неща, такива нови с етики. И сега ще ви покажа какво си взех от тази по-евтината зала. Взех си ето тази поличка, която е еластична. Като цяло няма някаква, кой знае каква марка. Ето я отзад как е поличката. Еластична е. Следващото нещо е едно е такова плотниче, където ето тук е с такива елементи. Червеничко. Може би и за искащи да си го носа. Да, ще ви покажа и другата тениска, която е доста смачкана, все още не съм ги изпрала. Ето я. Тя пише, че е от H&M. И така с такива ръкавчета, по-дългички. И едно топче. Само тук обърна и то мисля, че е от H&M, защото съм ги виждала там. Обаче му е изрязан етикета. Ето тук топчето. Та, това е от манята, което аз си харесах. Тези неща ми излязоха около 2,50. След това отидох до Хуманата. Там беше страшна лудница, защото днес всичко беше, нали, на цена от 1 лев на брой. И отделно имаха
още една промоция, която беше да закупиш 10 артикула, които са само за 5 лева. И просто представете си какво е. И опитах се да си харесам 10 неща, обаче не ми се получи. Оставих доста, после като мерих, като ги прегледах, просто не ми харесаха и си казах, че не си струва. И в крайен случай си взех само тези камуфлажни дънки, които не съм ги мерила. Еластичен съм, не знам дали ще ми станат. Доста запазени съм. Ако не, ще ги продам. И другото нещо е една съвсем обикновена еластична тениска. Може би ще си я нося и вкъщи. Няма никаква марка, както и на дънките няма марка. Взех ги по левче, 2 лева ми излязоха за двете неща. Смисъл, защото все пак съм взела и дънки, си заслужава тази цена според мен. И нямаше смисъл да взимам неща, които само ще седат и няма смисъл да ги взимам, като няма да ги нося. И така, не че ми е за парите, нали, 5 лева сега. Какво са, нищо не са. И затова се извинявам, че не можах да ви снимам. Наистина беше страшна лудница. Пък и първото, което е, дрехите изобщо не бяха подредени този път, както обикновено аз като хода, когато имат някакво намаление в петък и в събота. По принцип са подредени по цветове, мъжки, дамски, а сега всичко беше ето така. И те повече и повече хората ровеха, фърляха, имаше по земята. Изобщо не беше сортирани, изобщо не бяха сортирани дрехите и всичко беше ужас. И така отделно имаше, нали, много хора, както казвам, навсякъде не можеше нищо почти да се видя, камо ли да снимам. Аз едва, нали, успях поне аз малко така да поразгледам. И това е като цяло. След това отидох до Спидито, че имах да си взема две пратки. Едната е от Shein. Скоро ще направя едно отделно видео с покупките ми от Shein, когато го снимам. А другото нещо е, ето тази PR пратка от Buzz Store. Те работят с Lenor в момента и направо кутията още от сега ми мириши, още по пътя като я носех. Се носи страхотен аромат и все още не съм ги отворила. Който ме следва в Instagram и в TikTok ще може да види как разопаковам тази пратка и да видим вътре това. И като ги изпробвам всичките аромати, ще споделя мнение в Instagram, в TikTok, така. Вече може да ме последвате в Instagram, за да може там да погледнете като кача стори, публикация, като изкажа мнение и така. А за Shein ще кача тук и в TikTok отделно видео с нещата, които съм си поръчала. След това оставих, нали, пратките и нещата. Отидох до магазина да купа някои неща за ядене. Сега се захващам, нали, с готвене, с домакински работи, да се изкъпя. И това е. Дано да ви е харесало всичко това, което съм снимала. Ако искате такива видеа, е по-хубаво, нали, да отида друг път в магазин Хумана или Мания, която няма чак толкова голяма лудница, за да може по-хубаво да ви снимам. Пишете долу в коментарите. Както и ако искате някакво видео, което на вас ви хрумва и искате аз да направя, също така може да ми пишете. А също така тези дни ще имам доста интересни видеа. Няма сега да ви споделям какви са. Едното ви издадох, че е свързано с Shein. Ще го видите. Аз най-вероятно до края на седмицата, другата ще го кача, най-вероятно до петък ще е качено, а за тази седмица ще кача това. И това е. Може да се абонирате за моя канал, ако ви е интересно и ако искате да видите какви видеа още имам да снимам, като напред имам още две много интересни видеа, които ще снимам. Предстои ми и да пътувам, така че ще ви взема и с мен. Благодаря ви, че гледахте. Чао и много целувки!